Здравейте на всички! Днес ще ви покажа как да си направите това лесно и вкусно бурито. Ще ви трябва тортии, Tex-Mex, оле колко много неща, не мога да ги изреда, брат. Като цяло запързваш, ето, след което добавяш подправките, готвиш докато е супер готино карамелизирано, след което добавяш сос по избор, аз добавям кари, сос, Tex-Mex бате, след което бъркаш, супер много мазнина пуска, да знаете, яйчица, бъркаш, добавяш към тиганчето, цак, след което ги бъркаш, знаете как се правят бъркани яйца, ако това не знаете, по-добре не гледайте. Сосче още малко, защото дебелите да не го правят като цяло. Яйчице, сгъваш го както, да знам как се сгъва джойнт, след което обратно го запечатваш малко на тигана, гледаш да не изгори, ако изгори whatever, тук е малко изгоряло. След което в алуминиево фолио да може да не ти се разпада и го навиваш по този начин, както показвам клипа. Имаш fancy pants дъска, единственото хубаво нещо в клипа. Режеш, показваш истински фейл, след което обратно първия клип. И мерси.